Това обаче означава, че ще дойдат и хора от други градове, града може би ще нарасне, готов ли е инфраструктурно и в всякакъв друг тип? Не. Не е готов. Вие го виждате, Пловдив се задъхва от всякъде, по всякакъв начин. Голямата ни мечта е сега до година, ако можем да стартираме нов мост над река Марица. В момента имаме вече влезъл в сила подробен устройствен план. Имаме два имота да отчуждим от страната на Марица Север под моста. Много активно работим там, или да ги купим, или да ги отчуждим по най-бързия начин. Да имаме внесен проект вече технически за моста. Ако това се случи, надявам се до май юни да издадем строително разрешение на моста на Марица и да стартираме работа по изграждането. Това ни е ключов инфраструктурен проект, който в момента ние, абсолютното ние тема номер 1 в момента в Пловдив. Имаме възможност до година да изчистим и да дадем строително разрешение на голямо конарско шосе до ДК3. Това е малко вече след табелата Пловдив, след биомашиностроение. ДК3 на второто колело, както е на проекта. Там имаме един имот, който трябва да се отчужди, но в момента го процедираме, така че до 2 месеца ще го свършим. И част от института, който е държавен, също ще ни го предадат и ще изчистим там трасето. На Модър Царевец имаме вече издадени заповеди за отчуждение на всички имоти там, като надявам се да, ако влезем в съда, там са бързи производства, бързичко да ги реши с това дали цената е точната или не е точната, но там не може да бъде отказан, тъй като е влезъл в сила ПУП на Модър Царевец. Така че Модър Царевец също искам да го подготвим до средата на годината и да почнем полека-лека да ги отпушваме тези неща. Пловдив е, за съжаление, наистина е голям проблем. Много активно работим по този мост. В момента има конкурс за избор на проектант за връзката между Кичук, Париж или Южен с Тракия. Това е Куклинско шосе с Цар Симеон. Там в момента сме на избор на проектантски екип. Там е радостното, че може би ще минем без отчуждение, тъй като поне на първо четене сега винаги, когато излезе им проект, може да се окаже, че нещо има. Но като цяло той ни е важен също ключов проект заради това, че 2019 накрая или 2020 в началото ще прекъснем Христо Ботев. Докато се строи пробива по централна гара, това ще бъде с открит изкуп. Открит изкуп с австрийска технология, с поливане на бетон, каквото и да бъде, ще бъде открит. Открит означава прекъснат булевард. Това се очаква някъде пролетта на 2020, така че много активно трябва да работим бързо за Модър Царевец и за тази връзка Куклинско с Тракия, за да можем да осигурим. Иначе Южен ще минава през Най-Чуценов и през Коматевския възел. Градът не е готов, но той градът едва ли очаква от това бурно развитие. Ако градът 20 години работеше така и очакваше някакво бурно развитие, нали? Ще бъде готов, но той в живота е така. Става нещо, става едно. Изведнъж има някаква ситуация. Ние, град Пловдив, се възползва от тази добра ситуация, влизане на България в Европейския съюз, добро натрупване на потенциал в сферата на образованието, добри университети, много студенти, базово наличие на хора, защото Пловдив е втория по големина град в България. Региона Пловдив е най-гъсто населения регион в България, защото ние говорим за примерно втори Пловдив, Варна е с 3-4 хиляди човека примерно назад. И ние казваме, те са равни, но това не е така. Вижте какъв е региона на Варна, примерно какъв е региона на Пловдив. Тук става просто стотици хиляди хора повече. Стотици хиляди хора повече. Така че той бизнес се инвестира там, където смята, че ще бъде най-добре. Когато той прецени, че София му е прекалено скъпа или неудобна за неговия бизнес, той второто място в България е Пловдив. Но това стана възможно, когато базовата обстановка в Европа, в България, беше спокойна години наред, 2006-2007, с влизането на България в Европейския съюз, отпуши се инвестиционния процес и някакси изведнъж Пловдив стана бум в него. И с това, че общината по всякакъв начин се опитва да съдейства, и виждате, че ние наистина се опитваме да бъдем, да горим с проблемите на всеки един инвеститор. Но пък от друга страна се оказва, че града не е бил подготвен за такъв бурен разстрещ. Това е истината. Ние идете в един Париж и вижте колко моста има на Сена. Идете да видите колко моста има на Сена. През 200 метра има мост. Пловдив има 3 моста. Така е, няма как. Север-юг направлението е трагично. Север-юг е трагично, няма как. Надяваме се до година да отворим булевард Северен, който ще реши до някъде проблема. Северен трябва да се качи на Карловско. Докато не качим Северен след това на Карловско, да завършим една вътрешна дъга, пак частично ще бъде, но пак е крачка напред. Така че надявам се справим всички заедно.